от YouTube. Пак сме ние. Аз и моят приятел Ради. И да. Сега ще отиваме пред дърветата. Ето го портала, като сразите. И ето като влезнете в... Завежда в дърветата. What? Къде сме, бе? Ти къде си, бе? Мен ма пуснаха на някакво островче. Гледай къде ме пуснаха, моля ти са. Ега при мен. Ти къде си, бе? Ти си на остров, нали? Тъпа. Аз не те виждам. Добре, отиди при дърветата. То няма дървета! Има. Половин остров! Ето той, що половин остров? Тъпа. What? При мен има Ето. дървета. Ето да. Добре, ето, вижте, тук има дървета. И като ги това ще ви дам някакви нещица. Да, но вижте какво става, като ги строиш. Ето. Опа. Както само по-яко. И ви дава... И да видим какво ще е. Сигурно е доста забавно с брадвата. И всъщност да ви кажа хора, тук може да се открие някакво замъче. Ей, Сиви, става и така, гледай. Добре, ама искаш ли да търсим заедно един замък? Има един замък. Къде не? Знам, гледал съм го на клип. Ей, я виж, тук има някакъв На камък. много неща. Добре, ела да го търсим. Аз тръгнах на някъде и те загубих. Сиви, ела. Аз те загубих, бе. Ами... Сега аз тръгнах да го търся. На нашия остров ли си? Да. Напред ли тръгна? Откъде да знам. Да, напред си продължих всъщност, да. Намерихте. Стой, не стой! Стоя добре. Сиви. Здрасти. Ера да го Аз търсим. се казвам. Натам няма нищо, натам. Следваш ли ма? Да. Баба Джоджо. Е, там е портала. Стиви, малко ми багяс. По-бавно, че не мога да се увидя. Да отидем на друг остров. Следваме. Чакай. Уф, бъгното ми аз чакай, бе. Хора, ще я спара за малко на пауза, че нещо ми бъгва през цялото време. Да. Спирам за малко на спа. Не бе, аз не съм учил през ушата. Ясно е. Добре, ето ма хора, оправи ми се бъгът. Да. Оправи ми. Стиви, следваме. What? Това се яде! Кое бе? Ами да, това се яде. О! Идвай. Какво беше, бе? То ма телепортира! Имаш Ендър Драгон живот, а защо аз нямам? Това ма телепортира! Ми да, телепортът. Ама, къде си? Знаеш къде е телепортна? Къде? При Ендър Драгона. Не, бе, не съм, ето ги дърветата. Еми... Видях те! Стой там. Дойдох при теб. Здрасти. Това телепортва на земята. What? То е Ендър Перла. Да. Добре, хайде да търсим този върт. Ти къде отиде? Откъде рата знам? Ой! Следвай, батко си. Ти не си ми, батко. Здрасти. Друго островче. Много е малък. Кръгче. Аз Къде телепортирам. тези замъци? Откъде да знам, откриват се в дърветата. Най-близко до дърветата. Трябва да е до дърветата. До дърветата. Добре. Ти си гледал на клип ли? Да, и на клипове и сървъри съм имал такива. Свалям си сървъри и ме пускат точно в това. И откривам за... Аз пак за какво го ям това, бе? Откри ли го? Не. Що каза? Да, на бабу, откри. Ко? А не, бе, това е било дърво. Къде ще е? Откъде? Там са. Да. Мисля, това ще
не прискивам. Няма да стане. Ще схвърля една ендерперла произволно. На съдбата. И копана си. Това си он това е бил дебил. Това е Ендърман. Точно. И аз това казах. Тук са телепортнаха два Ендърмана по едно и също време. О, друго островче отделено. Половин остров. Вау. Защо ти имаш живота на Ендера Драгона? Нямам... Вече Ендър Драгона е близко до нас, майле. Не и до мен. Аз ще стоя на О, ще го търся. Аз ще стоя на една чиния. Аз ще направя И сега как да се върнем в нашия си свят, не в Ендър Драгон? през телепорта. Само, че не загубя. Точно за това ти говоря, как? Ами, никак. Оставам си тук за винаги. Може и да го открием, защото виж, ей до тия, сещаш ли са, аз някъде и на тия се пуснах, нали? Виж, Знам. аз се пуснах някъде на тез. На малките. Да, на малките. Знаеш са, аз съм ще си... си направя... Аз ще имам дракона, бе. Чум го и аз, ма. Не мога да намеря. Той да не са на телепорт, нали, просто малко по-далеч. What? Аз... Би трябвало да... Ко? В тук сме били. Тук сме били. Да, тук сме били. Видях щупено дърво. Майко. О, загубихме се. Пак дишам нещо. И това е нашия епизод, нали? Да, знам. Да, това. Чао.